то по-скоро беше на Струма проблема. Нали? Там виждаш, че Струма е страшно замърсена и въобще не се очаква, че от тази прекрасна малка рекичка е това замърсяване. Почнахме да, така, да ходим да, и да си помисли, и си мислехме, че ще изчистиме Струма. Че ще съберем там някакъв отпадък и ще се приберем и точка. Метал и стъкло в тия зеблото. Това разбрах, а тия в жълтите. Значи не ме е жълто. Искам едно жълто. Споделям идеята, че ако ние не дадем някакъв личен пример, няма как да чакаме някой друг да промени нещо. И затова прецених, че в този хубав ден на 17-ти е хубаво така да покажем, че може да се обединим в някаква хубава кауза. Това е това островче. Много ми интерес как ще изглежда. Моята причина да дойда днес е, че първо, където и да отидеш, ако почистиш, би било нещо супер полезно и ползотворно. Второ, че Струма всъщност е река и от моето детство. Ние сме изкарвали летата при баба тук и аз е имало периоди, в които съм влизала и съм се къпала в Струма, което в момента ми се струва като някаква утопия и искам да го променя. Искам да си върна Струма, каквато беше. Можем да направим нещо по въпроса. Въпросът е вече оттам нататък, нали, как това нещо става устойчиво и дали в крайна сметка няма да чистим отново след 5 години, след 10 години, след 20. Аз не искам моето дете да чисти същите бакуци, които аз чисти сега. Да. В събота, в ден, в който можеш да поспим в топлото легло, всъщност за мен беше много по-важно да станем в 7.15, да се качим в колата и да дойдем тук да почистим. Тя ми каза, че този събота ще отидем да почистим една река и аз се съгласих, защото това е важно за природата, да й помагаме и да я почистваме. Началото, в никакъв случай това не е края, защото ние когато изчистим една река, просто свършваме някаква така... Просто разгласяваме за проблема. Това, което правим в момента е да разкажем, да покажем и да вдъхновим. Винаги съм се чудил дали е хубаво, че събираме толкова много отпадъци или това говори, че всъщност нещата не се променят. Според мен хубавото е в краткосрочен план, че се говори по темата. Вече в дългосрочен план всеки от нас трябва да си вземе поука, дали искаме да продължаваме да живеем в мръсен свят и поне нашето малко така дворче да си го подредим. Това тук беше изчистено миналата година, нямаше нито един боклук. Беше направено като футболно игрище. Сега, една година по-късно, пак е също като както дойдохме миналия път. Реката пак е пълна с боклук. Цялата площадка се използва за сметище. Малко по-нагоре има още едно сметище. Всяка година, ако пак същите подобни хора го правят това нещо, мисля, трябва от самия начин на мислене на хората да се промени, защото това нещо малко по-надолу по реката го пият техните деца. Защото пречиствателната станция е малко по-надолу, по-нагоре на пречиствателна станция и всички този боклук отива във водата, който поливаме градини, всичко се полива с тази вода. Хората, докато разбере, че не сме дошли тук се правим интересни, да се правим някакви пиари, а наистина да
с общи усилия да, така да се, да се подпомагаме и да върнем естествения вид на реката. Чувайте проблема, да се говори за банщица, да се говори за Струма и хората да не забравят. Защото Бокука идва и той си остава. Ние си продължаваме с нашето ежедневие, нали, хората забравят, а Бокука си остава. Абе, ще стане, не може да не стане. Така. Не виждам причина да не стане. Но пък е интересно, защото се запознаваш с нови хора, виждаш как разсъждават институциите, държавните органи. И това те кара така наистина да видиш, че не винаги е някакъв страшен голям проблем. Просто вземи си го, направи. Има начин. Разбира се, че ще стане.